гробищата тук на Сен Гобейн, еврейския завод за стъкла. Натоварил съм в момента едни бутилки за вино, които ако ги закарам читави до Бордо, ще е цяло чудо. Въпреки че са на дух малко възглавниците така ръчно, на силата на те ще спаднат, те сега след 2 минути ще са спаднали. Егати, как лесно се идвало до завода тук. Аз минах през центъра на селцето. Ево. Е това кръгово удае с мощчето го снимах. Хубаво да е всъщност. Аз го снимах и продължих пак насам. Май. Точно така. А, не. Не, онова беше друго. Ма не, баш тук си минах май от да. Сент-Етиен, там да се включва на магистралата, но да видим навито са какво ми организира. Всъщност ще не спрях да видя какво се опитва да ми каже навито, къде да ме прекара. Това е някакви много смешни пътчета. Обзор. Така. Да. По логиката на навито по-бързо ще стъпим на магистралата, ако от тук минаме. Ще видим какъв е пътя, защото нещо много странно ми изглежда. Село, където беше завода, уникално красиво и спокойно такова. Те всички френски села са спокойни, да не от мангали.
някаква готина църквичка. Как не са бутнали камионите тук на гъла. Кето падна. Да, му се нави. Мацката, откъде се опитваш да направиш? Не си карах по царския път. Да, обаче тук е забранено за 3 тона и половина. Къде ме прекарва табелки до 3 тона и половина има разрешено. Аз в момента съм 30 и няколко тона. Да кажем 10 пъти над допустимото за шосето. Полетите гледали тука.